И когато остава хора, аз съм от Гледи Маса и тук с мен е Халка Сандер. И днес ще гледаме Кити в Ghost MC. Епса, не е пич, не. И днес да започнем с епизодчето. Аз ще бъда с Кенгуру. Ще скачам като заек. Нормално ще скачаш. В реален живот много съм сделал скачане. Чакайте малко ще викате. Не лади. Маля. Красата хоми фейса. Това е той поправи. Късто. Що само ми не го надве? Кил. Стефан чудото. Бил чудото. What the fuck, как ме достигнал там? Да? Така ще иска да си такова супер. Кой ма би по дупета, бе? Не, само ти ли ма биш, бе? убих някой. Най-после убих някакъв. Нали? Я ще да кажа най-после. Всъщност аз съм ранг легендари, убил съм много хора. Джими ти пише. О, Джими ми метна уикнес. Виж, имам кил страйк от 2. Аз имам право само от 10. Аз убих 2 човека на един. О, мъгъл, и съм Кит Кенгуру. Аз съм играл най-много от 10. Значи аз като убих Рубака и ония с него, получих, не стара да скачам, получих такова рестинки и 5 XP. Браво. Тук ги гледам от гълбата като някакъв бог се им събият. Аз бях направил една голяма грешка. Обаче. Направих голяма грешка. Каква е тя? Еми, последния ранг съм и тук ми е първия клип. Сега ми е първия клип в този сегон на китейци. Аз съм много грешил, май. Те само кои са началните ранкове, псуват те с които ги убият. Виж, Заприян. Той пък сега, той пък ме преследва, баси гадното. Къде си? Аз кажам на колата да не ме убие тоя... Коя кола? Тая до... Някъде. Рип! До лавата. О, до лавата ли? Маля. Аз паднах, защото той е някакъв стартър ма взе. Килижма, о! Къде у нас? О, я си мога да я шибна. Кой има кило там? Маля! Кой има кило? Виж, колко кило имаш, бе? 675. Аз имам само 114. Кой има кило? Маля! Максимус. Максимус. Още един кил. Маля. Добре, той е бяга от мене. Искам да се науча мъжка най-после. Не трябва да науча бутона за да разбера. Ох, маля. Ох. Той заболя. Гледам като бог. Ето от трос. Аз се качих на колата. Ела горе. Аз киля къде си? Кой движа? Тук съм. Нима? Ей, сега ако се взема танк, кто ще го разпрепа направо? Ей, сега обаче аз не слага с танките. Наруто ме опи. Искам да използвам фента, но искам да ръта, ама не може. Трябва да взема танк, ама е много бавно. Нали? Досадно е. Какво бих някакъв? Мале. Виж ли как? Ох. Бих някакъв с танк. Не, няма такъв лак. Като снимам. Какво нямаш? Като снимам мицикли, като засловно. Трябва с такова на експеса, той го каза хиляда пъти и не го носи. Каквото е яйце, бе? Каквото е яйце? Тук мърля. Ох, кой му отрови, бе? Бягаш ли? Кой искаш? Ти...
Кизач. Но най-досадното е, че като с кит станк не можеш да бягаш бързо. Да. Екранът ти някакъв става такъв гаден. Не се отказвам от тебе. Що бе? Добре, няма да бе. Един друг тръгна след него. Мале, чакай малко. Айде бе, О, бе. Твой някакъв ме метна по-извънка и си станах на едно. Спаси ма! DNF, о май гад, DFN King ма спаси, въпреки че той го мразих от толкова много време. Но съм бавен. Мале, аз май ще спра това. Що? Не трябва да правя FPS и после пак ще да снимам един. Защото направо, ако знаеш как ме лови, той ще го кача и ще събира 1000 не лайка. Или как се казва, то слаг. Да, дизлайк. Това ще бъде всичко този клип. Като си... Не забравяйте да се абонирате. Чакай. Това ще бъде всичко този клип. Като се прави FPS ще кача нов. Защото видяхте как ми лаги като столно. И абонирайте се, щупете лайк бутона и довиждане!